Анджела, някой наблюдава ли ме в момента? Какви сте звуци? Какво беше това, бе? Какво беше това, бе? Човек, имаше нещо в окото и буквално имаше нещо в окото и... В предишният епизод тествах страшния Talking Ben и се случиха някои доста странни неща. Някой наблюдава ли ме в момента? Yes. Бен, някой подслушва ли ме в момента? Yes. О, В днешното видео по ваше желание ще тествам може би най-страшната от трите игри, за които се твърди, че те подслушват и наблюдават докато ги играеш, а именно Talking Angela. Останете до края, за да видите какво ще се случи, а сега нека да не губим време и да се отправяме към дома на страшната Talking Angela. Окей, хора, вече сме в играта и както виждам, още от самото начало искат лична информация за мен. Тук трябва да отбележа на каква възраст съм, което е малко странно. Ще сложа някаква произволна година, разбира се, за всеки случай. Уау, хора, вижте какво пише тук. Докато използвам това приложение, то взима IP адреса ми и някакви мои лични данни, което още повече нажежава обстановката, така да се каже, но добре, аз ще приема. Нека да видим какво ще се случи. О, ето го малкото котенце. Добре, хора, котето иска да го погаля. Вижте го колко тъжно изглежда, бе. Няма котенце, ето галят, да не кажеш после нещо. Окей, хора, след като погаляхме малката Анджела, сега тя иска да я нахраним, така че отиваме да я нахраним. Окей, нека да нахраним котето с малко бисквити ли са? Какво са това? От кога котките ядат бисквити? Добре, окей, нека да я нахраним. Добре, приятели, сега трябва да измием котето и отиваме в банята. Окей, може би трябва да скрим на мивката, добре. Анджела, от кога ли си смила зъбите? Как му е такова нещо, бе? Бързо да измием зъбите, защото това не мога да стърпи повече. Ужас. Така, търкаме и готово. Уау, кога става толкова мръсна? Добре, окей, сега явно ще трябва да я скъпим, хора. Добре, вземаме спунчето и почваме да търкаме, за да падне тая мръсотия от нея. Окей, хора, сега трябва да сложим малкото коте да поспи. Така, явно е доста изморено. Чак, на мен ми се пръспа, като я гледал, хора, омага, хора, играта току-що поиска да има достъп до микрофона на телефона ми. Добре, нещата вече започват да загробяват, честно казано. Окей, давам достъп и нека да видим какво ще стане. Ей, Анджела, чуваш ли ме? Анджела, да, чувам те. Чакай малко. Чакай малко. Окей, това беше малко странно. Окей, хора, сега малката Анджела иска да потанцува. Какво беше това, бе? Добре, както и да е. Сега малката Анджела иска да потанцуваме, приятели, така че нека да изпълним това нейно желание. Добре, 3, 2, 1, давай! Всъщност играта е доста забавна, между другото. Не знам хората какво толкова се плащат от нея. Изглежда като доста безобидна игра, в смисъл. Окей, хора, сега ще трябва да гримираме котката, вземем тая чечица и почваме да я гримираме. Добре, малко така... Какво беше това, бе? Какво беше това, бе? Омага, човек! Какво беше това в окото й, бе? Какво става тук, бе? Човек, имаше нещо в окото и буквално имаше нещо в окото й. Анджела, чуваш ли ме? Анджела, някой наблюдава ли ме в момента? Защо не говориш? Защо? Ще пребия, Анджела, някой наблюдава ли ме в момента? Какви сте звуци, бе? Хора, какви са тези звуци, бе, човек? Омага! Какво става, бе, човек? Какво става тук, бе? Ти, какво чакаш? Абонирай се за каналът на Baby Rex. Харесай, сподели и се забавлявай с старите и новите клипове.